ровена, от дума и пети жарава, през тъмнината мъртва земя. Нощта над кръст и болка се изправи и в мъжка клетва изгоря. Тайни сенки в кълдъръма сплитат дълбоки стъпки на мъже. По тайни сенки, скъсани от пръсти, люлеят светло клупа на мъже. Очи, отправени към планината, оборище е всеки връх. Усипе и клони вятърът земята, откъснал песен и заседнал дъх. Изгарят стъпки и усойни, Балканът е сега една главня, и падат клони, падат българи до люлка родна, засели изгрев вместо семена. Българио, пригърнала светкавици и вяра, от близка буря идва гръм и вик, о близка буря, свято дело! Народът тръгва сянката да гътне, за мъката, която в гърлото кърви, за дадената дума пред олтар и бъдно, и знамена, и мъртви дни по върхове да са живи. Бабанът кръстна болка също се изправя и влиза в огъня и кръвеник. Батошево и Ново село. Майко горо ти ли викна? Ятагани късат живо тяло. Удариха на гремът си конете и руска реч земята превъртя. Излезе с хляб и сол грачето да срещне пламналата свобода. Възкръсна от корени и птици, навърза люлки пак, дочака плод. Учи изплакна в Русица и нас роди да пазим род.
имат своя памет. Историята зрее в тях. България издига на високо рамо и подвиг, и божия грях. България и къщи, и убити ще прежали, и пак ще ражда синове, защото за съдба си е избрала да бъде и да мери всичко с върхове.